Ало, тука ли си? Майко, насрах се на лайф. Коста? Кай тука, трябва да си оправяте настройките. Кина. Мале. Роди много си грозен. Значи не си по-хубав. Нема храните, гайс. Най-доброто правя. FPS лимит. Как да си пуснаш шивания FPS? Къси дълги. Мърде. Ба котицето най-ма плаши. Гайс, скейте котица. Котицето най-ма стряска от всичките. Мисъл, гледайте за кой иде реч. Там ли са сире, бе? Хубаво е, тук сте изпробва, май. Магаси, бе, няма да те гледам, бе. Добре. Няма да се избършиш, бе. Дай си робата и се избърша. Ти го подам в уста. А! Може да го вземем ти, бе. Кое, бе? Ето къде ма плик. Как се взима, бе? Не да знам. Ари, бе. Аз ще го взема. Дай да... Кое, бе? Ето къде ма плик. Как се взима, бе? Не да знам. Ари, бе. Аз ще го взема. Дай да... Натисна дясно копче ми приближава, брате, ми прави някакви работи. Абе, не го по-то и дясно копче, аз знам, че май са би с него, бе. Ебах ли въоръжение магазин. Дай тука. А, пари! Пари, елати да взимам пари. Ибрид, Ебах. ибрид взимах. Хубаво. Виж, тук има нещо. А, нафта! Айде да ходим към колата да я зареждам. Кой да ходи, братата? Мен маля. Ко правите, бе, изроди? Мен ме е по-страх от котите. Мен ме е страх повече от котите, отколкото не спишката, братле. А, куфър! Не ми дава да го взема. Къде си, бе, изрод? Ето. Да, наистина си изрод. Ма дай да ходим да се таковаме, бе. Дай да ходим да вземем някакви ключови работи. Момчета, не сми на тука, не сми на тука, не сми на тука. Човека има парти сега, за какво да му разваляме удоволствието? Май тука и не сми, ама. Някой ми крещи в ясното обочи. Не дей крещя, моля те сега. Нафта... Документ! някой мъжа му. Помощ! Какво стана? Котсто... тото и котсто е. Кибрид! Нали? Кой ти, бе? What the fuck? Някой вика come here, бе! И как го викаш изрод? Насрама е? Девор. Майко! Чай го фърля този кибрид тука. Куфър. Миска ми ключ. Тъс музика не ми халесва. Насрах се! Роди! Коце! Няма ги. Сега си иба майката. Тя си иба майката, гайс. Кой става тук е? Злато, забогатях. Ехо! Някой ми затвори вратата пред мене. Ко стана? Кой, бе? Ми че да знам кой. Видяш? Виж, бе! Педарас гялдем. Той момчета стаята ни е голям 15 квадратни метра, мисля, че на боя ще стане. Много хубаво. Гледай терасата, каква е голяма хубава. Маси. Ко крещиш, изрод? Кой крещи? Някакъв тука крещи, бе. Ко се разкрещява по никое време, изрод? Ма тия скавали къде отиваха? Те се обикалят някакви къщи тука. Малко то ще излееш на би всичките човек. Тука слушай музика.
Тъй ли? Да. И сега си иба майката. Ко се разтропал там отгоре, се качеш чпеглата е. Ко става тука? Кой е Крищо е? А, ключ. Майка ти шиба изрут. Мръсен изрут. На мен ми скърцат вратите от дома. Педерас! А бой? А бой? Псуе! Коце! Ко? От мене и от стрима ми. Да го духаш! Мерси на вас те. Здрасти. Чао. Ама затворих човек сам, нали? Нормално. Аз имам някакъв ключ в себе си, ама не знам какъв е. Аз имам катина, имам пътеня. Имам ключ за църквата. Чувате ли ме? Изруди. Мама аптечка. Ай, ходим в църквата. Как ще се случи? Я гледай коса сега. Хало. Господине, как? Не, брат. Ко стана, бе? Не, аз съм хубав. Извинявам се за безпокойството, лек ден. Лека вечер, извинявам се. Знаеш, който май увисна някъде. Тъй ли, бе? Чух, че някой гръмна, някой падна. Ехо! Коци! Ето, той който... Жив е, бе! Жив е, бе, ето му е грозната чутура. А? What? Някой подкова има тук. Пут кова. Какво стана, ще отключваме нещо, да подат. Отключих нещо, ама. Как се отваря ти? Чапс на радио. Милиони камиони, рапиони, шампиони, цесаме. Чуй малко! Няма коментирам. Лена, показвай тук. Ма нямаш ключ, бе, изрут. Че нали имаш? Да, за той отключвам аз, кавал. Късче! Назад, назад, назад. Как си тук? Дай ви извим тук бутушите. Хило? Ние сме посетители. Заминаваме си. Давай, Роди! Роди! Давай напреди, юруш към църквата си. Учивам да се моля. Не знам какъв е, ама. Тос Роди е кмета. Що искаш да си говорите ли? Не. А тук е едно това, че нас ежда. Да попия малко. Освен. Пие, бе. Ко да пия? Само мога да гърда. Аз мога да пия само на гърда. Пак с този. Айде да учим да го видим, бе. Да се запознаем, барем, станем приятели, направим сделка, да направим сила, да направим инфраструктура, пари. Европейски фондове, Шенген. Айде да ходим. Само нека събаря ще виж, че европейски фондове ще правиш. Тук вътре виж го правиш джамата вижда, викай. Той е горе, май. Пей малко, не. Че аз взема пушката да го застрелям, майка ми ще има. Ето тука. Пут кова. Тука е оръжейна, ама няма никакви ключове. Намерих някакви ключове за стълби. Стълби нямаме, май, Как нямаме стълби, бе? Ходим да търсим някакви стейбъл. То не е... Стейбъл. Сръбско не мога. Чай сега. Тука не. Ето съседа много тук. Комши, ай по-тихо е. Кое време е, бе? Аз всяко не вляза. Добре. Разбирам, че имаш гости, извинявам се. Те ли? Кой е той, бе? Какъв? Защото и светна, бе. Ключ! Шериф! Някаква книга. Да, ще чета аз 5 страници. Пича партите. 5 страници ли? Без страници има, бе. Да. Давай да си ходим по живо, по здраво. Шериф търся.
Кой е шерифа? Търси поста, къде? Тук има кръв. Дали сме тук ние? Май, тук сме. Тук ще да сме, да знаеш. Ама, е тук. Ама, няма шерифа. Каквото и бе, Джо. Някакви дрехи. О, тук е. Храна Айде има. да има консерва за вкъщи. Има ядене, пиене, секс. А, ключ! Хотел ключа. Късте! Ну, мой качиба, бе! Изрод. Ба, тази вечер, ако не ми извикат полиция. А! Изрод! Стига тук. Ко правиш тук, бе, изрод? Ко правиш, бе? Има някой вътре, бе. Да, котсто. Сире. Не там. Мазат. Добре, вече не ме е страх толкова като преди. Мале, как ще дам? Мале, то са ако ми скочи, как ще дам задна? Не бе, брат. Ко правиш, братчето ми? Салон за красота. То стоиш на разкраси, ако на фан някъде на лайф на стереоч. Ето го салона, бе, Косио. Ела тука, бе. Ела, бе, Косио. Вътре. Айде, салон за красота, къде спи? Майн локбокс. Какъв лъки дей, бе? Горе ли ти? Тука някъде трябва да е, бе. Нагоре, давай нагоре. Коси тая удът. Коси тая гайс на всичките уелкам. Живи и здраве. Кози, бе! Вот, книга. Имам някоя книга с бутилка. Поставя тука, бе. Где тука? Тука? Не, бе. Тя в бара се поставя тъс кутия, бе. Тъс книга, бе. Мен да не ма прасна 24-ка бан за тъс дума книга, бе. Как се знае? Добър вечер, искам да питаме на къде мога да намерим барчето да пием по една уиски с мой приятел. Добре, реално не сте много комуникативен. Добре, бе, нали иска тук да се поставя... Здравейте, приятели, днес ще се насираме заедно. Как да я поставя тази книга, бе? Нали... Тук е бара, бе. Постави я. Candles must be lit to use a pentagram. Коце? Ага. Чакай малко. Чел сделки. Хорошо. Роди? Ама, аз не мога. Как Роди, се слагам? не знам, ама имаш ли 4 наденици? Наденци. Къщи? Имам. Не, бе, македонка, бе. Тук да си опечем тъй ще палим огън. Поне той да дойде, иди. Кумшията. Не, чакай. Комшията им, че не трябва да пият. Той никога да дойде, той комшията. Николай, не го знам, ама. Котото му свет към къси дълги, да знаете сме живи. Майко, изгасиха нашите тук навсякъде. Сега се насрах тотално. Чакай. Ще си ещи. Айде! То виж какво е било ти. Да знаеш, призовеш някой демон. Призовавам демона на милионите, да се призове и да ми даде пари, да живее хубав живот и да прави хубави коли. Нищо не стана. Тъс книга е светна, бе. Светна е. Боже, лаз, дебито. Члюка късва жар джибито. Намери коши ключ. Ама, кот сега се обърни към мене, ама виж че котото какъв е красив, бе, гайс. Виж че котото е първокласен изрод, братле. Литерали изрод. Отивам в църквата горе. Това, братле, е на полицая той. Той е на полицая, братле, той стажанта. Внимай. Гърчо и получава. Нямам какво получава, ама да не взим да назнача ластри с някаква пушка. Имам някакъв ключ сега. Някакъв клоун... сторич за дрих там. Той ли е шерифа? Къде е шерифа? Аз търся шерифа къде. Той е. Кой е да слагам? И не в банката е палиш тази книга. Б. Добре, угаси си, щай. И как да ги угася? Да ти мязам на пожарникар? Тук е малко, аре, не да знам. Какво да духам, бе? Тапанар? Малумник! Ще прибия!
Ко стреляш, бе? Кофти ли ти, бе? Изрут! Уйко! Сам. Ще стреля! Айде! Роджи Джакъртиса. Роджи, кода да прави, бе, мой човек? Какво сме стрелна? Усетих да ти кажа, че та стрелнаха. Вижте, вижте. Човек, който се търси боя. Човек, който се търси боя, това е. Се много плющят газа. Сиреч на 4 крака. Не знам, брат. Чай, че Роджи, брат, си едно вкарат боксова ръкавица. Угазо. Вижте. Вижте го, то се е наглия кумшия, който на тероризира. Извикайте Жоро Игнатов от съдебен спор. Май... С нищо реве. Къде има медкит, бе? Тука. Къде тука? Просто на смърт, човек. Ма с тя мърда, бе. Добра медки то каза. Пъшка реве тука. Пъшка реве тука. Го ебът, пъшка реве. Хори да се бий с оня с пушката. После пъшка. Да! Познай кой ба. Ти, бе? Не, Роджи. Не. Мене ма пропуснаха този път. Направо ме разправя. Да го сваля под стълбите, минава под стълбите надолу и изживя. И аз викам газ към шкафа и заминавам. Тук търся шериф аз. Дагай, бе. Аз Тома. имам вече някакви три ключа, бе. Аз търся шерифа къде. Майко, човек, че са ми на тъмно, между другото. Такъв експириенс дава. Момчета, взимат кибрид. Къде е коцето? Не знам. Сам се чуват така, не намерих още една книга. Ма той има книгата на бизнесмена, тук е лек. Коце! Кома? Къде си? Светкай къси дълги. Още една книга тук. Светкай къси дълги, ако ме видиш. Намерих та, ейта. Как не мога да видя? Намерих книга, не намерих запалка, с някакъв штофер. Аз намерих запал. И аз намерих запалка, идвай да я палим. Къде? Я да палим. Тук горе в районното. Ама си оставих книгата някъде да ви кажа. Там ги дадах на оба. Вие двамата ли сте с кибрити, бе? Чакали такива? Не. Че къде ти книгата е? Горе! Айде да видим. Аре, палетията с книга. Пентаграма не е готов, бе! Какво значи не е готов? Запали още малко служи. То се... Сега наебаха на лайф. Не. Това... Излизай, че ще вляза аз. Мерси. Аз дадах пък. Кой не сме запалили, бе? Я да пич книгата и ме... Май са сещам какво трябваш на такъв пентаграм дит Светка. Тъй ли, бе? Да, сме. Да. И ко Светка, бе? Светка? Той род... Светка в червено. Аз миналия път го запалих с кибрита. Да, ама Светка що е? Я запалих в конюшната един огън. Като си просто не изхъби кибрита. Чувам от църквата аз. Има ли някъде с някакъв пиштов? Момчета, отивам в църквата. Ако не се върна, Роджи е виновен. Не. Де е пиштова с ти, бе? Тук е собственика на пиштова. Имам книга с пиштов тук. Ма да стреля, бе. Чупак ще ма да стреля, бе. Ето го Роджи, който го набиха в колата. Чайте с книга, кой тропосам тук, дали ще дойде да си я взим този изрод. Не, бе! Иди я пали, бе! Кой да паля? То тук нищо няма. Ма не й пали нищо! То? Бе, те, бе! Пироман! Скри се, помисля, че си покясал. Искаш ли? Искаш ли, човек? Чакай.
Той тук като мене, ти да ни покясам на хорошо. Те изказали. Чакай да ги да къде са. Те тук са с фева в киши. Той отсреща сградата. А не, ето го бе. Чай ще е бъл изруда. Чай ти излад сега между тия ще са срещнат с нея, между май ще има смъртни случаи. Сега да не ме чуват. Ще могат да се ме намерят. Чек. Да не падна. Къде? Ще са прости, не мога да целя сградата, чек. Ще са прости. Не мога да целя сградата. Я се знам. Ето. Не мога да намерят. Чекай, тук е прут от вратата. Няма да излязат на терасата, човек. Сега са не, да се излязат на терасата обаче. Аз откъде се скрият и че да не ме видят. Аз чуя Ицо. Мале, човек, ти сега няма намерят, бе. Ти няма намерят. Между другото, те, че няма намерят, ама оля ще ги намери тях. Тя докато се ориентират къде съм, що съм... Виж ги, брат, не виж ги, тия си жрути къде от тях срещах мапа. Майко мила, тия с къде отидаха умните, човек. Как да стане? Те са и бежи, човек. Майко, те заминаха. Тия верно изчезнаха, мене. Бах ти прости същества.